Добре дошли отново в нашия канал. На вашето внимание Мейби ще ви разкаже история, която ще обогати вашите знания. Ще ви разкрия 3 уникални факта за една еволюирала хиперкола, която ще впечатли вашите представи за бързина. Ако не всички, то повечето сте чували за супер популярната хиперкола Koenigsegg, която днес ще разгледаме заедно. Прочутият Koenigsegg Regera не е просто обикновена хиперкола. Това е революционна система, изобретена от Кристиан фон Koenigsegg. Създадена да комбинира лукс, комфорт и брутална мощност, тя е най-бързо ускоряващия се сериен автомобил в света. Под капака ще се запознаете с изключително работещия Twin Turbo V8 двигател и авангардното захранване от батерия с 800 волта технология, вдъхновена от Формула 1. Тя тежи само 75 кг и е само от 3 електромотора, осигурявайки мощност от 700 конски сили. Общо генерира 1500 конски сили с 2000 Нм въртящ момент. Regera е лимитирана до 80 бройки. Koenigsegg винаги е създавал ултимативни хиперколи, но с Regera инженерите пренаписват правилата. Това не е просто бърз автомобил, това е технологичен шедьовър, който комбинира върховна мощност, електрификация и лукс в едно. Докато повече хиперколи жертват комфорта в името на скоростта, Regera предлага и двете. Нейните резултати са феноменално постижение. От 0 до 100 км само за изключителните 2,8 секунди и от 0 до 400 км под 20 секунди. Няма друга серийна кола, която да ускорява така на пистата, освен друг Koenigsegg, но по-заинтригуващи ще са 3 факта, които все още не знаете за тази кола. Вместо традиционната скоростна кутия, Regera използва Koenigsegg Direct Drive, революционна система, която премахва традиционната скоростна кутия и прехвърля мощността директно към задните колела, което намалява загубите на енергия и прави ускорението светкавично. Второто нещо, което е доста заинтригуващо, е AutoSkin, напълно роботизирана карусерия. Вратите, капакът и задният спойлер се отварят автоматично само с натискане на бутон. И последното нещо, което е доста важно за една кола – интериора. Лукс на ниво частен самолет, също така интериорът предлага електрически регулируеми седалки от Memory Piano, 9-инчов дисплей, премиум аудиосистема, Apple CarPlay и 360 градусова камера. Благодарение на регетираното спиране, тя се презарежда в движение, осигурявайки оптимална ефективност. Създадена не просто да изглежда брутално, но и да бъде аеродинамично съвършена. Regera не просто властва на пътя, тя е революция в автомобилната индустрия, което ще остане завинаги в историята.